с нас, кой не, няма значение. Към някакви тъпи проститутки нямам влечение. Да сме силни, а не слаби, ние е задължение. Бог не разбира кой не ни, нямам притеснение. Слушай, кой съм аз, отде създех, ще разбереш, има причина. Много скоро съм в играта, всички ти ще възадмина. Тия пеят за парата, ама джоба им подмина. Сам излизам, ще ви разхвърля цялата дружина. Ей, той е трейлъра, да знаете. От тук нататък почват истинските работи. Ще ни запомните много добре. Ей, ей. Викат ви шамале бясна, картината е ясна. Пръв поглед прекрасна, а душата и ужасна. Културата отсъства, а целта им е ясна. Парата я възбужда, а вярата й е чужда. Няма да се спра, тия шматки кът ме чуят почват да реват. Ей, ей.